Здравейте, драги зрители! Правим директно включване от Дакар 2012 година. Младен Вачков е до мене и има сериозен проблем с АТВ-то. И сега ще се пробвам да го задам 2-3 въпроса. Младен, кажи какви са проблемите и дали могат да се решат изобщо. Проблемите са големи и според мен няма да се решат. Работата отива на провал. Скъсана е веригата на разпределителният вал. АТВ-то не иска да запали. Не може да се движи въобще. Нещата не са никак хубави. И не знам какво ще правим. Как се чувстваш, за съжаление, пред отпадането от Дакар? Няма да се предаваме още, ще мъчим да продължим по някакъв начин, ама според мен е много малък шансът. Драги зрители, зад мен виждате Омбри и Русев опитват с всички сили да се справят с проблема, който имаме, и ще разберем точно какво става след малко. За БНТ 1 ваш репортер беше Стоян Драев.